Окей, okay, разнимаме ми Викито как пренарежда памперсите. Подрежда памперсите сега. Но какво е толкова смешно, бе? Те са мънички памперчета. Какво толкова смешно има? Не ти да го отлепеш, защото се са развали, не може да го ползвали после за Викито. Да, не ти да ги отлепеш, Алекс. Тя ти на... прави шапка. Шапка ли ще направиш на Викито, бе? Охо! Я да видим каква шапка има Викито, бе. Я пак я служи шапчетата. Или що са почесали сме? Не, не ти вари отлепя новини. Окей, не ти да ги открепеш обаче. Айде да видим шапчетата на Викито. Вие, не ги е че хубава шапчета има Викито! Ей, Вики, ти имаш много хубава шапчета, бе! Ица... Алекс, тета шапчета е много фенси... Много фенсита шапка, бе! Много фенсита шапка и ти я даваш на Викито. Браво! Елади, да. Чакай да таковам, да видим как го защива под вратата. И затваряш вратата след той тебе. О, вратата падна. Вратата падна. Днеска никак ходихме на три на игрушките. И аз взех, нали тази шо не уляло, дето постоянно е в кухата ми от болница. За пикника ли е това, да? За пикника и си легнахме и Викито я храних и тя Гуша, нещо колко му беше. Айде, да видим на вратата как се вгъза. Звъни на звънеца първо, ако ще вгъзаш. Къде е звънеца? Няма ли звънец, окей. Ама имам чувство, че му удари слънцето, защото чувствам кожа така. А пък Алекс, мама, какво ти маза на тебе на кожичката при леда? Sunscreen. Да, плажно масло. And you go under like you do this. Окей. That's the easiest way to go. Like, see? Oh, is that part of the okay? Yeah, and then you spin it. Oh. This is spawner. Oh, it's okay. And it's my dog. Bro. And I'm pretending this is my blanket now. And I love myself. The шапка на Викито или на Алекс? It's not a шапка. На маста има една шапка. Ари, как е нощ? Лек е нощ, и тук е книгата. Едем тоя вагабонтин какво направи? На къде тръгваш сега? На къде тръгваш, бе? Не, извади си пантерс на гетата. Е, останаха няколко вътре. Тя се свърши мисията. Аз казах книгата май с пожарникаря. Но... Коя книга скъса тя? Я кажи. Вземи фулмастър, тя ли ще вземи фулмастър, защото тя се изцапа. Вземи ги. А, така, бъди. Браво. Прибери. Виктор, разсърди ли се, че махнахме фулмастър тя? А? Ти. Разсърди ли се, че се махнахме фулмастър тя? Уееее. Фулмастър ще се предиквате. Вики да счупи. Може ли ще бе? Sirens ringing well, red and blue lights flash. I use a ladder and a hose and tackle flames with splash. Now my day is finished. I'm proud of what I've done. I love being a fire officer. It is so much fun. Yay! Сега са мама като ти четеш тази книжка, като беше маленько момиченце. It was a short knishka. Yeah, but can you chit-chat when I'm in Palama? And you can go over here, and you can, and here.
Ти как влизаш от там, бе? Ти през прозореца ли влизаш? Ела къде, ела къде, ела къде е вратата тук? Къде влизаш ти от през прозореца? А? Те ли се влизат? Те ли се влизат в къщата през прозореца? О, окей. Аз не те видях да влизаш през вратата. Аз не те видях през вратата да влизаш. Алекс, я Ладиша снима вътре през, в къщата, айде ти влизай през вратата. Айде влизай през вратата, Лади снима вътре в къщата. Айде. Това има писала, че добре стига. О, да, идеално. Айде. Ти ще ходиш ли по езерото в тюлято? Е, сигурно, това ми е работата. Ами Герек, няма ли си поне тока? А, че тяло, знам, аз не съм го виждал него от един месец, сигурно. Е, кой е вътре в къщата? It's not a kitchen, it's spawn. Спалнята? Да. А! Викто, какво набира там, бей? Как са тия скрепкавите работи? Стикърс! Ей, стикърс! Не може да ги махни сега! О-о! Как са тия скрепкавите работи, бей? Деня на майката след два уикенда ли? Какво? Деня на майката, Mother's Day. Чуткър, я знам аз. Не знам. Как ще ги махнеш тези стикър сега, бе? Как ще ги махнеш? А? Как ще ги махнеш? We don't need a water, we can go from the Lens Girls school. But here is the logo C. You have to see the logo C. Логоцето трябва да видите, бе? Окей, айде ще спрем видеото. Викто, дали ще махнете слепенки от ръцете си сега? Как ще ги махнете слепенки? Я се покажи ръцете, бе. Покажи се ръцете, бе. Покажи се ръцете, не може да махнеш слепенките, да? Катенце.